Нова година на море от забавления, блясък и изненади. Започваме на 29 декември и Десислава. На 30 декември група Дел Падре и Веси Бонева. И Мама Мия на Софийската опера и балет. А на 31 декември гала вечер с Влади Ампов графа. Със звездите на България на 5-звездна нова 2019 година в Албена. На море от забавления, блясък и изненади.